Хайде, Сус! Казах, Сус, ще ви разказвам приказки. Седнете всички деца на стола да ми гледате право в окото. Започвам. Добре, ще ви разкажа историите за Ромео и Джулиета, които са били от квартал факултета. Тази приказка е стара колкото на майка ви. Ахметчо, спри да си бъркаш с носи, татко, защото да не играе шамара по мутрата. Разбра ли? Слушай, добре. Ромео бил джепче първокласен. Разкрадни тот в този ден прекрасен. Покатерил си на трафопоста смело той, този топъл летен сной. Тогаз видял е на балкона да простира на баща си панталона. Жулиета да погасти по сотиен от кръстата и той бил запленен. Димек така се очудвал. Загасил набързо своят фас и викнал той с пълен мъжкарски глас. Ало, Жулието, що не взема са кача у вас? Стига бе, Ромео, аз не съм те клас. Като не си та клас, вземи си наметни една пижама. Аз да не съм случайно от стомана. Моята Христа не бил да си кри. Чакам някой танти на любовта да ми разкри. Жулието, баща ти да не ни подслушва да ма би. Ще знаеш любовта в гащите са кри. Спокойно, Ромео, баща ми е пиян като свирка. Сигурно повръща на някой стъбусна спирка. И така, тати, Ромео усетил, че май дошъл момента да си качи при нея, Димек при Жулиета в апартамента. Арма, Жулието, пусни ма на балкона. Не издържам вече, ще ми се спраска панталона. Не може вкъщи е голяма трепана. Тук се брат ми Есен и Мустафа с голата глава. Обаче, ако искаш до вечера мини, ще пусти едно въже от балкона, като чеп да виси. Окей, хараби. Ще намина конкретно към 12. Ако да питат нещо, 30. И той деца Ромео краката си смил със сапун, даже белите чорапи си обул. Сложил новата коприна си ризи и нали щял на среща да излиза. 12 сакачул Жулиетата карсонера и в тъмното дочул глас от килера. Ромео, ти ли си? Пристигай бързи, че майка на кухнята картофи пържи. Ходя спокойно, ма. Щом трябваше да си трая, пък после може и не я да оправя. Влязъл Ромео в тъмното киле, псувал тихо, че си не бил взел финер. Бръкнал бързо Жулиети и тигащи, щото се представил някой да ги изгащи. И точно в края на тази история навлизаме в привлекателната категория, Димек. Ще помоля малките чавета, деца, и жените да вземат да запушат ушите. И когато бръкнал в гащите на Жулиета, най-голямото красавица на факултета, направо не повярвал сам, с ръката си държал един дебел салам. Ама нека то не е салам, дет го слагат на фелии, по-то си имало и две грамадни косматики си. Тока чул в ухото на гласа на Жулиета, леко променен, направо си бил леко паял дебилен. Ромео, щом си лязал ти у нас, от този клещ си излез, когато кажа лично и конкретно аз. Забуй си панталона, да ти не стяга, че и баща ми и братите ми чакат, каза, че си голям, слабил, космата си пътрага. Тогава Жулиета махнала си русата перука и дойде ред дечица за голямата паука. Каква е това? Ахмечо, много внимавайте с таквиска Жулиета, що така да се ни окажат те момчета.
Здравейте, дай ба! Расте, бабе! Ахмечо, е така. Няма да го осекюнища, татко. Сега татко ще ви изпее една песен за настроение и конкретно удовлетворение.